Какво ще кажете за компактна мобилна работна станция, с която да можете да вършите професионалната си работа без проблем, но и да можете да носите навсякъде с вас без да ви тежи? Всъщност Mobile Workstation, тясно специализираните лаптопи, за професионалисти сме разглеждали и преди. Те винаги имат с какво високотехнологично да ни изненадат, но пък съвсем логично, много хардуер е съпроводен с масивно и тежко тяло. Продуктът, който екипът на DigitalBG ще разгледа днес обаче, е малко по-различен. Неговото тегло е, забележете, 1620 грама, а профилът му е дебел малко над 2 см. Уважаеми дами и господа, HP ZBook 14 Mobile Workstation. Дизайнът на устройството е в изцяло изискан бизнес стил. Преобладават плавните заоблени форми, но не липсват и отсичания в периферните части. Корпусът е комбинирал анодиран алуминий с пластика, която има характерната за ZBook сериите на HP гумирана обработка. Тя е много приятна на допир и ви помага за по-добрият захват при пренасяне, лишавайки ви до някъде от неприятната възможност за изпускане неволно, когато държите устройството. А цената му не е никак малка. В тествана от нас върхова конфигурация са ви нужни близо 3900 лева. Но не се плашете, всеки един лев от тази инвестиция е оправдан. След малко ще се убедите защо. Завършвайки обзора на дизайна, ще отбележим, че чисто имиджово това устройство е едно от най-добрите, които пазарът ни предлага към момента. При дисплеите имаме възможност за избор между три различни варианта. Всички те са 14-инча SVA EDP с антиглеер покритие, което ви гарантира безпроблемна работа дори под директни слънчеви лъчи. Различна е само резолюцията – от 1366 към 768 пиксела, през 1600 към 900 до FHD UWVA 1920 към 1080. При последният маркираме още PSR, това е панел Self Refresh технология, която значително намалява консумацията на електроенергия. Така с базовата 3-клетъчна HP Long Life полимерна батерия с 52 часа консумация могат да се постигнат близо 10 часа автономна работа. Казваме базовата, защото допълнително към лаптопа може да се закупи и втора 6-клетъчна, с чиято помощ времето за работа скача драстично. Но да се върнем на дисплея. Той е със 157 пиксела за инч плътност на изображението и така постига максимално детайлни и сякаш живи образи. Също така важно е да отбележим, че с размер на всяка от точките 0,161 мм, окото на използващият го се натоварва много по-малко спрямо дисплеите с по-ниска резолюция. А това при положение, че разглеждаме машина създадена за професионалисти, е голям плюс. Независимо от компактните размери на теглото си, лаптопът има максимално функционална и удобна за продължително писане клавиатура. Бутоните са с островно разположение и достатъчно голям размер, както на всеки от тях, така и на разстоянието помежду им. Комбинацията от ергономична форма и абсорбираща влагата от ръцете ни материя буквално прилягат към възглавничките на пръстите ни. В средата на клавиатурата впечатление ни прави гумено кръгче, което наричаме TrackPoint. То, както и друг път сме казвали, е незаменим помощник при редица графични задачи или рисуване. Друг е въпросът, че веднъж свикнете ли с него, често се случва да забравите изобщо за съществуването на класическия тъчпад. Точно заради тази двойна функционалност на вградените мишки, тъчпадът има общо 4 помощни бутони. Така работейки с TrackPoint-а, в повечето случаи използвате горните два, а с тъчпада – долните. Също както отбелязахме при клавиатурата, и периферията на ZBook 14 е обратно пропорционална на размерите му. Тя е изключително богата и предоставя на ползвателите си всичко, от което биха имали нужда във всяка една ситуация. Вдясно маркираме Kensington Lock, механичен заключващ порт, охлаждаща решетка, VGA видео изход, чрез който можете да реализирате аналогова аудио или видео връзка, два USB порта версия 3.0 и Smart Card Reader. Той, както знаем, има множество функции, една от които е да служи като ключ за достъп до персонална информация. Тук ще споменем, че мобилната работна станция на HP разполага и четец на пръстови отпечатъци, с чиято помощ можете да я заключите, вместо да използвате досадните и често забравящи се текстови пароли. В дясната част на ZBook 14 са разположени още 3,5 мм комбиниран аудио жак, DisplayPort, два USB порта от същата бърза и надежна версия 3.0, One, четец на карти памет, докинг порт и захранване. И така в самият край на нашето видео ревю сме оставили едно от големите преимущества на Mobile Workstation-а на HP – неговият хардуер.
И тъй като, както вече споменахме, ZBook 14 е предназначен за професионалисти. Той има и богата възможност за персонализация. Централните процесори са четвърто поколение Intel Core i5 и i7, като някои от тях използват и VPro технологията на Intel. Ние тестваме възможно най-добрият Intel Core i7 4600U с интегрирана видеокарта HD Graphics 4400. Той е двуядрен, с 4 мегабайта кеш и стандартно работи с тактова частота 2,1 гигахерца. При нужда обаче с помощта на Max Turbo Frequency можете да постигнете моментен оверклок от 3,3 гигахерца. SD-RAM паметта е до 16 гигабайта DDR3L на 1600 мегахерца, а вграденото пространство за съхранение на данни хард диск до 1 терабайт или 512 гигабайта SSD. Богат асортимент има и по отношение на операционните системи. От SUSE Linux Enterprise Desktop 11 през 32/64 битов Windows 7 Professional до Windows 8 Pro 64.